Аз съм разговарях вчера, постоянно държахме връзка с Иляна Раева, нали, през Фейсбук се общувах и с момичетата, които са в Израел. Много тежка трагедия, много неприятен случай. Цвете е прекрасно, че познаваме. Нямам думи да опишат трагедията. Много, много тежко е състоянието на останалите момичета в Израел. Говоря, тежко преживяват това, което се случи с Цвети. Не бих си позволил да упрекна Федерацията по художествена гимнастика по няколко причини. Аз многократно заявявам, че в българския спорт е необходимо навлизането на повече психолози и повече психотерапевти. Но това е единствената федерация, която от години работи с психологи, с психотерапевти. Което значи, че каквото според мен, каквото са могли да направят, са направили. Това, което аз имам като информация е, че Цвети е имала проблем с съня, страдала от безсъние, от тревожност, може би някаква форма на депресия. Това не може да се каже, просто трябва да се говори с психолога, който е работил с нея. И сама е изявила желание да не пътува за Израел. Тоест всички спекулации, че тя е била отстранена от отбора, нали, против волята и, нали, мисля, че са малко пресилени и неточни. Момичетата също, от това, което следе и от общуването ми вчера с тях, сами заявиха желание да участват в турнира, да продължат да се състезават в Израел, въпреки че ще им е много трудно. Сами разбирате, че не можеш да се събереш психически в този момент, но решиха и за Цвети, и в името на Цвети, да изразят и подкрепата си за нея да участват в турнира. Не мога да коментирам това решение. Всеки се решава. Аз смятам, че е достойно. Състоянието, важното е, благодаря на лекарите, че се пребориха. Това е много тежко. Сами си представяте какво се е случило. Тежко състояние. Овладяха кръвоизлива вчера с много часове борба за живота на Цвети, но за съжаление пораженията са тежки в организма и следващите няколко дни ще бъдат критични за оцеляването. Има наранявания, далака е отстранен, наранявания в панкреаса, прободен бял дроб, травми в гръдния кош, гръбначния стълб, дано да не е ключово, да е дали ще засегнат гръбначния мозък. Нали, тепрешените може да имат фрактура, но да не е засегнат тая част, нали, от организма. Нали, всичко от тук нататък в ръцете, пак казвам, докторите от Пирогов направиха всичко възможно, благодаря им, бориха се, продължават да се грижат. Това, което е трябвало да бъде направено, е направено. По време на операцията, нали, държахме постоянна връзка с министър Москов, той ме осведомяваше какво се случва, как вървят нещата, беше постоянна връзка с екипа, който извършваше операцията. Каквото можаха, всички направиха. Нали, от тук нататък да се молим на Господ да помогне, нали, на Цвети да оцелее.